Сега ми позволете да ви представя участниците в сегашната пресконференция. Господин Милко Пенчев, кандидат за народен представител от АБВ, Панайот Панайотов, общински координатор на община Каварна, и нашия главен гост, професор Иван Станков. Нека да го поздравим вече като народен представител в 43-то Народно събрание. Аз му пожелавам успех и най-главното да работи за добър. Професор Станков, благодаря. Уважаеми представители на медиите, аз мисля, че това е определено успех за АБВ, влизането в парламента, преминаването през тази 4% бариера, и казвам, че е успех, защото партията АБВ е много млада, е създадена само преди няколко месеца, иначе като движение също е млада. Аз присъствах при учредяването на движението АБВ. Искам да кажа, че много от нещата, които сме набелязали в нашата програма, ние сме ги разпределили във времето, как ще се изпълняват. Най-напред, първото, което искам да ви кажа, подготовката, работата на цялата наша парламентарна, вече е създадена група от 11 човека с ръководител господин Ивайло Калфин, а също така и всички организации поставят на дневен ред решаването на проблемите, свързани с заземяването на хората. Това е една от главните задачи. Осигуряването по всички възможни линии и гарантирането на един нормален зимен сезон. Второто нещо, което считаме, че с предимство в краткосрочен план трябва да се реши в парламента с голямото настояване на парламентарната група, а също така и всички групи поставят въпроса с КТБ. Един изключително сериозен въпрос и проблем на страната, който също трябва да намери решение. Нещото, което е изключително важно, с предимство, още в началото на работата на парламента, ще се постави въпроса за изграждане на една анкетна група, която да се запознае с проблемите на енергетиката. Всички чувате, предстои увеличение в изключително тежко състояние националния енергиен комплекс. Говори се за едно доста голямо увеличение от 10%, така че трябва тази анкетна група да анализира причините и да предложи решения. И най-важното, да се предложат и компенсации на хората, които няма да могат да издържат при едно евентуално увеличение на цените на тока. Това са така по-важните неща, но нещото, което непременно трябва да се случи също в краткосрочен план, това е актуализацията на бюджета. Средствата в страната са изчерпани. Резервите са никакви. Няма резерви. МВР приключва, ако не се реши проблема тук до 15-20 дни до месец, приключва своята дейност. Няма абсолютно никакви средства. Така че актуализацията на бюджета, и не само МВР, всички сфери, всички сектори са застрашени, ако не се актуализира бюджета. На дългосрочен план се поставят няколко основни приоритетни въпроса, по които ще се водят и преговорите. На първо място, това е възраждане на българската икономика. Изключително тежко е състоянието на нашата българска икономика. Бизнесът е изнемогва в момента. Това, което говорихме на времето за малките и средни предприятия, ги няма. Средната класа и то вече почти няма средна класа. Всичко е вече в ниските етажи, като групата на по-бедните хора, така да се каже. Така че това е една от големите задачи и всички политически сили, това число и АБВ, подготвят вариантите, по които трябва да заработи българската икономика. И явно е, че преди всичко, за да тръгне икономиката, трябва да се инвестира, трябва инвестиции, а няма от никъде възможности. Освен да се вземат заеми, освен да се прекроява целият бюджет, защото казах, че има вариант вече, така че да може
да заработи, да се инвестира и в близките няколко години да има по-нормална функция на българската икономика. Нещото, което е изключително важно, това е здравеопазването. В здравеопазването има няколко много важни неща, които считаме, че трябва да се направят. Преди всичко трябва да се даде възможност на Националната здравноосигурителна каса да работи самостоятелно, без вмешателство на държавата. Така че това е нещо много важно, което считаме, че трябва да се направи. Така, след здравеопазването, това са социалните проблеми. Проблема с безработните. Проблема с работещите бедни. Ние предлагаме още в началото на мандата на парламента и на правителството да се обсъди проблема с тарифата по часовото заплащане. Ние предлагаме 4 лева на час.